Добре дошли в Африка! Решихме да ви вземем с нас на нашия меден месец на едно от най-приказните места на света, остров Маврици, където могат да ти се случат какви ли не приключения. И както... на нас ни се случиха. Точно така. Случиха ни се неща, които наистина се случват веднъж в живота, така че всичко сме документирали и всичко ще споделим с вас. И се надяваме, че и вие ще приключенствате заедно с нас и ще се потъпите в атмосферата на този остров, защото той е наистина невероятен. Така че оставете един лайк за нашия меден месец, абонирайте се за нашия канал, ако още не сте, а долу в описанието е линкът към нашия мърч и магазинът на Sunday Habit. А сега предлагам да се мятаме към ден първи. Има за хапаш трябва? Закъсахме насред Индийския океан! А ако се чудите къде по дяволите е този Маврици, той се намира ето тук, на 2000 км от източното крайбрежие на Африка. Островът е най-безопасната африканска държава с много висок индекс на човешко развитие. А ако се чудите откъде сте чували името на Маврици, той е бил дом на изчезналата вече изключително забавна птица Додо. Тя е унищожена някъде около 1700-та година, но въпреки всичко все още е символ на Маврици. Вече се настанихме, изкъпахме се, презаредихме малко батериите и на телефоните и на нас. И сега отиваме. Обадиха ни се между другото, когато се нанасяхме, казахме, че имаме меден месец и 10 минути по-късно ни се обадиха по телефона и ни казаха: а понеже разбрахме, че имате меден месец, искаме да ви направим един подарък, затова получавате масаж за двама в рамките на 45 минути, който трябва да си резервирате днес. Та, сега отиваме да си направим резервация за този масаж. И да намерим нещо да ядем. Да, защото сме адски гладни. Адски сме гладни, още е много рано за вечеря. Другите още се приготвят и оправят, така че ние, понеже сме от бързите, решихме да излезем направо. Аз съм на вид на всичко. Да, Макдоналдс ще ям тук. Айде. Черпя ви с залеза. Сега влизаме в зоопарка на Маврици, Касела се казва, разделен е на 5 различни части. Това е носорог. 5-те части са сафари, има диви котки, има някакви влакчета, такива ентертейнинг, има шоу. Ще се опитаме да видим максимално много неща, защото мястото е огромно и по принцип трябва да му се отдели един цял ден, който ние няма да имаме днес, но ще се опитаме да ви покажем максимално много неща. Мястото наистина е огромно. В смисъл, това е една миниатюрна частичка от целия гигантски парк. И сега вървим към дивите котки. Няма как да направя кадър с моите приятели. Какво ще кажете, момчета, как е? Вай, вай, дойде в зоопарка, отиде при козите. При кой да отида? Така, като живее с коза. Това ще го изрежем. Не. Не язди костенурки. Обича, яздиш ли костенурка? Не дават. За да видите колко голяма тази костенурка всъщност. Нека и вито застане. Леко да не те ухапе. Не, няма. Голяма е. Не е да не е голяма. И топла, колко е топличка. С
Само едно живо създание има по-дълъг врат от моя и това е... They're so nice, so pretty. They are. Should I be careful for something? If you don't have food, don't try to get selfies with him. He's a businessman. All right. So, food, pictures, touch, no problem. No food, no touch. No selfies, okay. Yes. Са, кажете, абонирай се за IDBG. Трудна публика са. Обич, кажи какво се случи. Захапаме, докато си снимам тях двамата. И ме захапаш, Трал? О, майко! А, как ме клъвна! Клъвна ли ти? Да, и ме заболя. Ивайло го захапаш, Трал. Що пък вие не ме снимахте тогава, мале? Ей това. Ей така беше закопчано точно на копчето. Той се опитва да ми изяде копчето. Мислиш ли? Да. Привличам Штраусите днес. Нещо се случва. Привличам ги. Знаем, какво става, бе? Слушам, Штраус. Дойдохме да видим големите копки, обаче тях ги няма. Просто няма никой. Тук се едно е паднала бомба. И се оказа, че май тук към 3-4 часа всичко приключва. И сега няма лъвове. Но имаме два български лъва. Ето това е единственият лъв, който можем да снимаме, вече е прибран. Но поне малко от малко да видим лъв и ние. Това е плодов прилеп. Летяща лисица. Но Християн Аски много се страхува и бяга. Обич, спокойно! Нищо няма да ни направят. В момента сме на плаж. Флик-флак, който е един от най-известните плажове тук. Както каза Ивайло, тук на шкорпионовци. Малко мяза на шкорпионовци, по-късо е и по-тясно. Тук в началото водата също ти оплазна, сега ще ви я покажа. Сега за първи път, всъщност, от както сме дошли от 2 дни, ще влезем във водата. Ето аз събувам. Мокро е. Много е приятно. Мокро, не е много хубаво наистина, но след Малдивите не ме впечатлява много. Ти какво мислиш? Мен ме впечатлява. Аз впечатлявам от всичко. Миша ли скачаш тия риби, да много ги видим пак? Да. Имам българи юнаци. Айде, лада селф. Какво ще пинем? Кошче малко. Мале, какво майсторство? Не е по цял ден да не прави точно това човека. Йес! Взимай бобка. Взимай бобка. Да кажа, че си купих бейби ананас, който е изумителен, велик снакс, супер полезен. След като изпиеме кокоса, даваме го пак на човека и той го кълца и в турбички, после... Така, пълно рециклираме, като изключим пластмасовата турбичка, която след това ще рециклираме. Точно така. Разбираш, че ресторантът е газарски, когато ти погледнеш салатата и тя те погледне в отговор. Това е сифу салат с всичко. Има скариди, има мида сен-жак, има октоподче, благодаря, и други неща. Ти какво хапаш, обич? Скарида. Тигрова. Тигрова? Защото си тигрица ли?
Не е фототапет. Нов ден, нов плаж. Днес сме на, може би, най-красивия известен плаж на Маврици. Знам, че го казах и за вчерашния, но този днес е най... казва се Леморн. Защото така се казва тази планина тук, която е наистина невероятна и е защитена от ЮНЕСКО. Единственото нещо на Маврици, което е защитено от ЮНЕСКО. Точно така. Единственият обект природен. Да. Може да видите... Хванахме малко дъждовно време. Хванахме кофти време и затова всъщност водата не е чак толкова прозрачна, просто защото няма слънце. Но се надяваме утре времето да се оправи, защото утре всъщност ни чака един от най-вълнуващите дни. Утре не най-вълнуващия. Утре имаме годишнина. Утре имаме годишнина и нашите кумове Боби и Ива ни подариха болт трип. Цял ден ще обикаляме с лодка, ще ходим на някакъв малък остров, който е някъде навътре. Нещо ще се гмуркаме и ние не знаем съвсем какво е. Ние не знаем какво ще бъде точно, но... изненадващи части. Да, не сме разпитвали, защото сме им се доверили, знаем, че със сигурност е нещо страхотно, така че нямаме търпение за утрешния ден. И какво друго? И сега, Алекс, преходни кадри за красота. Enjoy! Здравейте! Днес е 24-ти, което е нашата годишнина. И нашите кумове. Нашите кумове, ето ги. Боби и Ива ни подариха Болт трип и ще обикаляме цял ден, не знаем къде всъщност съвсем. Да, да е хубаво, защото. Ще бъде много хубаво. И сега се качваме и ще гледате много хубави кадри от да. Лодки. Оттегляме и ще ви вземем с нас. Това зад нас е разбил се британски кораб на 120 години, който е бил хванат тук в някакъв вид циклон. Ако виждате, там се разбиват вълните, но нищо не стига до самия остров благодарение на кораловия риф. И това ни обясни всъщност нашия гид, че тук е като плувен басейн. И сега ще дигнем много висока скорост. Значи, току-що ни казаха, че островът зад нас е изцяло коралов и на него има уникални видове животни, ендемични животни, гущери, костенурки, но няма почва и всичко това расте върху корал, което е малко мощно представа. Той каза, че няма научно обяснение. Да, и те не могат да си го представят. Ето, да видите малко кадри. Това е костенурка, макар да не може да видите съвсем. Аз тръгна. Която тръгва на екскурзийка. She's moving? Yeah. В момента имаме 25 минути почивка на един остров, където има стар фар. Този фар е бил всъщност примамка. Британците са го построили, защото са очаквали французите да ги нападнат. Тук има коралов риф и те са очаквали, че ако французите нападнат насам, корабите им ще се разбият в този риф. Този фар всъщност нямал никаква функция, освен примамка за французи. Заваляни буря по средата на екскурзията и е често казвано много як експириенс. Където има кули, той е термопатик, сам е приятно. На Малдивите. Окей, here they are. Сега отиваме да видим един водопад и сме на мястото, където се смесва солена с сладка вода.
името, какво беше? Grand River. Да. Някакъв Grand River. И не знам, надали може да видите цвета на водата, но е зелено син. Тоест смесва се океана с река. Вървим към водопада и просто се изумяваме каква красота е навсякъде. Ето ги приятелите. Стигнахме до едно страхотно място с маймуни. Само да кажа, нашия гид и капитан Ашли, той не се казва Ашли, но така му викаме, той така се представи. Не стига, че днес е националния им празник и никой не работи. Той днес има рожден ден и става на 23. Преди малко му пяхме Happy Birthday и човекът на рождения си ден, на националния празник, се занимава с група българи и ни вози къде ли не цял ден. След малко ще ви го покажа и ще го помоля да каже няколко думи, но пишете долу в коментарите честит рожден ден, Ашли, защото човекът е велик. Боби седна на очилата на Християна. Много са добри. Ма нищо им няма, бе. Не си си окей. Значи в момента сме на междинния обяд по средата на нашия круз. Кумовете ни организираха обяд на частен плащ на Маврици, в смисъл просто така споделяме да се знае. Значи това само могат да си го позволят най-големите, най-големия лукс тук с пиленцето. Випа, виждате, имаме хляб, имаме, между другото имаме някакъв местен ром. Маврици е изключително популярен с рома си. Да. И сега ще си пинем ромче и някакво странно бяло вино, такова бяло вино не съм виждал. Значи Маврици определено не е известен с бялото си вино, но ти си поръча бяло вино и така че и сега ще хапваме и ще видите какво е горе-долу местна кухня. А това е чили. А това е Боби. А това е Боби, искам да видим реакция на Боби, дали ще му е люто. Не. Не? На мен ми е зверски люто. Да, чучка вчера е стоп по полето. Да. Thank you. Sorry, ladies and gentlemen. Пломбиран банан. За първи път ще опитам. Пломбиран банан и аз съм ял. Уникален е. Така ли? Много. Сериозно е толкова хубаво? Да, много. Не знам как изглежда по-отблизо. Ние това не да говорим. Six guys! Кажи, какво стана? Щупи ни за лодката! Ставаме тук! Ела тук само капитана да ви покаже. Ето тук, което, вижте как то е само на парчета. И това нещо, всъщност двигателите работят, само че заради това нещо, са, ще изкава някаква пълната потия, но двигателите завиват. И те работят, само че ние не можем да ги завъртаме. Така че всъщност до никъде не може. Не мога да завием, ще въртим в кръг. Да. Не имаме добро видео, сега ще го кръстим. Да. Закъсахме на сред Индийски океан. Тъмнейла е готов. Не. 24 часа оцеляваме в лодка в Индийски океан. 24 часа оцеляваме в Африка. Това ще много екстра да ловим риба, след това ще почнем да се изяждаме. Положението не е добре, ние много се забавляваме тук, но се събраха бая лодки, които се опитват да ни помогнат и отни да взора надежда не види. А ние мислим да отидем да превземем съседния остров, обаче единственото ни притеснение е, че на него имало акули. И французи. Така че не е добре, не е добре. Той е френска територия, не е вече на Маврици, но така. Около нас има вече 4 лодки до този момент. Всички искам да ви кажа, че при вас купоносите, че е супер забавно, но там нещата не изобщо не са толкова розови, колкото са при нас.